Добре дошли в Автоключарски сервизен център "Ключарът на място". Тук е разположен нашият шоурум, където може да разгледате голямо разнообразие от всякакъв вид консумативи. Кутийки, автоключове, накрайници, патрони и всякакви продукти с изключително качество. В сервиза разполагаме и с богата складова наличност от всички видове предлагани продукти. Кутийки за автоключове, ключове с електроника, дистанционни управления и кутийки за дистанционни ключове с място за транспондер и заготовки, както и от моторни компютри, модули и резервни части. Автоключарският сервизен център е и място, където обслужваме вашия автомобил. За целта разполагаме с гараж и открити части, за да могат нашите служители да се концентрират изцяло върху работата си. Сервиза на тяхно разположение е последно поколение техника от най-реномираните производители, машини за нарязване на механика, специализирани ключарски програматори и софтуер, Най-големият ни плюс обаче са нашите служители. При нас работят едни от най-опитните професионалисти в сферата на автоключарските услуги. Заповядайте при нас, за да се убедите сами.